Сега ще ви разкажа историята за едно място, митично и страшно, за едно училище, обладано от изпити и истинска малумщина. Чикирики Production Presenting. Не ПМГ, не ПМГ, не ПМГ, не ПМГ, не ПМГ, не ПМГ. Това е мястото, където е най-добре. Не ПМГ, не ПМГ, не ПМГ. Добре дошли в не ПМГ, дали ще си на часове или в някое кафе. Ела в не ПМГ, да видиш какво е истинско мъчение. Отсъствия, двойки, поправки, по цял ден някакви тъпи заигравки. Фили не проблеми, по цял ден някакви схеми. Не ПМГ, не ПМГ, не ПМГ. Стана вече време, белота няма край, нощта започва, знай, ходи да се опиташ училището да завършиш, като все пак в не ПМГ няма там завършване. Не ПМГ, не ПМГ, това е мястото, където е най-добре. Не ПМГ, не ПМГ, ела, не ПМГ, ела, дичка пини, белоче завърти, на час не дей ходи, защото в не ПМГ няма там завършване. Не завършиш ли го ти? Ела на мен се похвали и дипломата покажи. После фаста запали и визия набри. ПМГ, ПМГ, това е мястото, където е най-добре.